Будете благословения, братья и сестры. Моисеев закон, то есть отчислили во в Старый Завет. А по Моисеев закон никуда не надо спасти. Отменено спасение по закону Моисеев. За что то грехет взе власть над плод человечки, над дух человечки, над человечеством. Грехет отблыснулся от закона и станал явен. Но духовники законы продолжают действовать. Бог не отменил те духовники законы, которые действуют на планете Земля и в галактике. Те ложки продолжают действовать духовно. Но по закону Моисея вече никого не соспасал и не может соспасти. Има благочестие и праведность от закона, по заповеди, да поступаешь. Но нику няма да се спаси, по закон Моисеев. А Бог по благодати, благодать, която научаваш, идва от Иисуса Христа, высшие заповеди евангельские, те са много повыше заповеди, отколкото 10 на скрижаль, които Моисей дал, които бяха написаны от Бога, и Моисей после ги чупил, като слез видял телец, и това празнуване, танцы, пляски, тимпани и тем подобное. По този закон никой не може да се спаси, макар че до ден днешен те действуют на планета Земля и навсякъде. Но спасение через высшие заповеди евангельские, които Христос не дали, по благодати, която получава, учи, способна да получава и да учи всякий человек. И Христос, който умря за нас, не будет открыв от мертвы дела учества. Наша совесть. Крыв Христова. А крыв на тельце и козли тебя покривала. Макар, че и Христова кръв може да покрива определено време човека, когато той взывава към Бога, се моля на Бога, търси спасение на душата. Кръв Христова може да го покрива. 7 години, определено време. Както да и сега не става въпрос за това нещо. Но спасение, както идеи, така и евреи, елини, варвари, адвентисти, свидетели Иеговы, баптисти, и всички другие деноминации исповедания спасаются по евангельските заповеди. Те, които получили спасение, во всякой деноминации может да получить спасение во Христа Иисуса. И понататък вече кръв Христова очиства от греха во спасение. И получава благодать через Христа Иисуса, способна да учи и да получава. И да исполните высшие заповеди евангельские. Выше, много повыше, отколкото закон Моисеев. И това не лесно. Това трябва да носишь в кръста си. Будете благословени, братья. Това поправка го правя. Не да хулите закона, не да хулите евреите, не да мразите евреи, не да мразите, които говорят закона, а да насочите към Голгота. Голгов, където Иисус Христос распнат за нашите грехове, Агнец Божий. Что то есть Сын Божий, и светлината, и хляба, и пытят. Будьте